целта на проекта беше да създаде един такъв лент, такъв един оазис сред панелките и след това нещо да се копира. При нас няма идеологически схеми, няма никакви такива интереси. Ние правим за децата. Това е една от най-големите площадки в Дружба. Тук, ако посетите малко, щом се един малко стъмството, излизат най-малко 70-80 майки с деца. А всъщност и се опасяват, че някой ще го вземе така? Ние се опасяваме, че ще не построят тук нещо. Много ентусиазъм имаше от майка, всички изказаха, това всичко е било единствено от проект. Какво сте искали от общината и тя Ето, примерно, колегата е примерно от 117 лоб. Примерно там тяхното каре пък беше много абсурдно, като нашето такова голямо каре, но то пък нямаше нито една лампа от 1978 година, когато беше първо започнахме с това да ни се дадат средства да си направим електричество. Нищо не. Ние го направихме на собствени средства, на собствени връзки. Говорихме собственика да ни даде лампите от детската градина, изкопахме ги, пренесохме ги в нашата градинка, изкопахме си дупки, сложихме кабели. И траншеите за не с помощта на кмета сега. Той даде там... Искате да ги дарихте на общината, така? Да, дарихме ги. Те си направиха пиарче, те са фърли 30 000 лева. Де факто нищо е с 1000 само кабел. Ама как разбрах, че 30 000? Защото при нас наистина идва някакъв отчет направени лампи или къде с 30 000. Те идваха да го оценяват това цялото нещо и по оценка. Трябваше документация да се пусне, да се пусне в експлоатацията, иначе ще бъде... Да си го вкарват като инвестиция, която също. Пак с наши приятелства, там познанства, от фирми и спонсорства, направиха и детската площадка, така катарушка, празалка, всичко, пак и с наши средства. И пак го общо-сводиха като... И сигурно го общо-сводяват. Не изхвърлям буклука, ние там понеже паркираме. Питайте ги, нали ходим постоянно в общината и се караме. Отговорът беше, че на Столична община и въобще на тези фирми, които почистват, приоритетни са им улиците, по които минава градски транспорт първо и второ големите улици. Специално за общината, тези кошчета аз съм ги сложил. Тоест тук капиталният свет ги сложил, това не си ги сложили на общината. Няма такова нещо. Те ми отговориха, че това не им било на тех приоритет. При толкова много деца тук и толкова много хора, които посещават, да няма кошчета. Аз това ги питах. Ми сложете си теники, добре, аз сложите теники и циганска рада, а кой ще ги изхвърли тези теники и после? А като ги хвърлиме там, какво става? Али каза, сложете си теники. Теники се събирате. И Ама са дурчета, но те са страхотни. Писахме им. 700. 700? Към която и да се обърнете структура, нищо и нищо. Никаква помощ, абсолютно. Каза ви го съвсем отговорно. Никой не иска да обърне внимание. И затова остават на решения. Има толкова бързи решения, има толкова неща, които могат да се оправят. Кандидатствахме 2 пъти за средства от СОС за спортна площадка. Ето би децата играят футбол, много удобно е за малките да има поне 5 възрастни деца. Всички деца тук чакат, Чичо, Пешо, какво става, да направим игрище. Щеха да дойдат децата сами да работят, да си направят всичко сами, само и само да стане игрище. То е смесна работа. Там 100 милиона или колко изхарчиха от този фонд? Не знам, защото имаме кош да си сложи, защото няма как просто. Това не е единствената възможност. Да, тук за дърва. Събрахме си тук един ден връщите, чухте трескали, направихме. Да Доволни ще има да бъдем поне за оградата да ни пуснат, поне за оградата да направим ограда, да спре тази топка, да не лужи там другите лица, а пък ние вътре да си го оправим, но и това. Става так, заради това, че сме направили оградки около зелените площи. Някой смятал ли къде точно да минава тази ограда? Поне това аз мога да пусна доклад. Аз да ви кажа, вече 20 години аз чакам да дойде месията, поне специално за това Дружба. Някой да дойде да се поинтересува, защото ми омръзна. Хубавата градинка, те в нашото община много добре не знаят. Хубавата градинка. Белязва, значи има един психологически момент. Когато е нормално, когато човек засади едно дръвче, после си го гледа, си го полива. Това нещо го има също. Което общината по принцип и въобще цялата политика на общината, изобщо това нещо не го зачита.